Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем с чупен телефон. Това е игра наподобяваща Скрибъл, но доста по-забавна и поради тази причина решихме да я пробваме. Ако ви хареса, след като изгледате клипа, може да ударите тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Не забравяйте, че днес от 20:00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линкте може да открите долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Монстър е много си секси между другото, е мани майтап. Моля ти се, не! Моля ти се! Абе ти тихо там, брат, никой не те пита. Аз говоря с тези монстър. Човек, ако ти го покажа с къса коса и 100 пъти по-добре, той ми се прави тука на някакъв дето е расъл в джунглата. Ама аз в момента съм с къса коса. Монстър е, подстриваш се като мен и кой ще кажеш? Аз вече се подстрих. Ама как мине ли? Ванката е гол, гол, бе. Чакаш 1-2 месеца. А, не. Да, съм гол, бе. Ванка, ара, идва София, ще го фараме. Той е 1.60, някъде хой. Почваме, пишете само на кирилица. Само на кирилица пишете. Добре. Само на кирилица. Да, бе, на кирилица. Добре. И аз съм готов. Коце, че си мисля, че знам какво си написал? Монстра! Айде! А, не! Кой монстър е? Това 100% ти си го написал. Абе, паляци. Който го е нарисувал направо леш? Чай, и аз не знам между другото. Мале, аз съм художник, аз съм Микеланджело. Стой и гледай сега какво правя, брат. Брат. Дай, тихо. Правиме. Какво правим? Къде е кофата тука, бе? Каква кофа, бе, коце? Еми, такова. Тъй. Монстъра ще го убия за тази простотия, дето е... Простотия? Да! Простотия? Кой ще ти я познае? А? Освен да, Коцто! Е еми Коцто? Брат, с това ли се боялисва всичко, да? Къде ми е гумичката, бе? А, я. Мале, то на нищо не прилича. Брат, аз не знам как изглежда. Няааа, понатрох! Аз съм готов, не ме интересува. Това е отвратително. Не, чай, ще го боядисам. Е, така ще направи малко да има атмосфера. И е време сега за... Каква атмосфера? Твоето е... Няма да коментирам, монстър, ще напишеш такава глупост. Маля, гайс, не мога да рисувам такова. Какво е това, брат? Не знам кой рисуваше на тази игра с графичен таблет, обаче правеше някакви брутални неща. Бяхме на Вик сервера тогава. Да, да. Много яко беше, брат. Нямате време! Не се знае. Продължаваш да твърдиш, че е глупост. Значи не съм аз. Кой ти е човек? Какво е това? Нали без расизми? Аз мисля, че е това, не знам. Някой е направил пълна простотия. Чай ти, отворен код. По-скоро това не знам. Абе, човек. Е, това го пиша аз. Маля, ще ви убия, брат. Аз как трябва да нарисам това? И чакай сега, какво правим точно? По това. Са, и силата е. Знам, че това е на Васил, който ми се падна. Как знаеш, че е моето? Много роблей. Не? Сигурно е тухалник. Добре. Така, това ще го направя супер. Надявам се. Абе, що гумичката е толкова малка, бе? Ти можеш да се оголмиш, бе. Фак! Извикнах. Обаче няма много цветове. Да. Да. Така. Как се прави това чудо? Мале, само ще ви кажа, че нарисувах най-хубавото нещо на света, брат. Монстре, падна ми се нещо много хубаво на тебе, за тебе. Е, да, бе, моето се е паднал, сигурно. Не. Брат, ще го направя на 5 годиша, не мога да се занимавам. Емпара да знае кое е моето окей. Така... Дон.
Знаеш ли какво? Не, не, няма как да не го направим по този начин. Така, почваме с истинската част. Брат, само не знам тука... Кой ще го познае? Почваме с истинската част вече. А, нещо го изтрих, бе! Няма как да не го направим по този начин. Оле-ле. Така. Еми... Аз мисля, че съм готов. Кой не е готов, бе? Аз съм готов, не знам. Брат. А, някой е направил нещо много лесно. А, не! Не знам. А. Мисля, че е това. О-о-о-о-о! Това ми харесва. Окей. Айде, време е са. Аз не знам се идея как се рисува това вече, наистина. Аз за всичко си нямам идея, майде. Еми ти се тъпни, да. Ванка, аз знам ти какво си направил. Чека, не знаеш. Знам. Да, си я знам. Не знаеш. Знам, знам. Нещо че, много... Много ясно, че знаете. Това ли? А, да, и аз мисля, че знам какво е Ванката начин. Така... Тук ще направим поета и голямо. Чакай, това ще използвам. Аз наистина няма се занимавам да го рисувам това, така че просто го надрасквам набързо. Това ще е надесното запознато от всичко. Аз ще се постарая малко. Аз няма. Ай, аз за това толкова скучно нещо някак да не се постарая. Да, знам което се пада Василия в момента. Работата. Добре, шт. То въобще тайна е, то през всички май почти е минал, само под всяка остава сигурно. Какво да му добавим? Чай първо да го победа. О, брат, не мога, брат, той го трия. Знаеш какво? Правя тъй. Ако някой не познаеш, ще го убия. Готово. И? Така... Митолкус. Готов съм. Кой знае какво помия ще направя? По принцип да! Един не е готов. Стой. Аз съм готов. Една секунда само. Последни штрихи. Ох, като знам на монстъра штрихите, какви са по-добре да ги няма. Да. Така, готови ли сте? Да. Да. Така, аз съм. Лада Нива. Това не е Лада Нива. Бързам с Ладата. Някой каза на той кола дискотека. Дискотека. Найс. Така. А, защо не зарежда? Вангата. Крава ходи на Марс. А, това е близо. Как го е оцелил крава на Марс, човек? Как го е оцелил? Аз направих крилка на Марс. Ама вижте сега моят отговор. Крава върху Африка. Ами попал коментият ми прича на Африка, човек. Браво, императоре. Друга планета Африка. Годзила. Ах, коце, ти ли си направил? Не. Ами... Вижте кафяло, човек, аз вързам кафяло. Вижте сега аз какво съм нарисувал. Вижте емпера, какво не писам. Чушка на живота. Погледи. Чакай. Ягода. Али било ягодата ми дете нарисувах накрая. Добре, брат. От Годзила на ягода. А, няма да коментирам. Катастрофирал самолет, това па никъде не го видях. Моля, това не го помня, наистина. Е, Ванката го и направил, бе. Какво направим? Дюна се събива, бе. Това прича на суши. А, ти не съм го писал аз, бе. Мислих си, че си ти. Вангата си глав челото. Ау! Стрела в челото. Ай, аз накрая го рис... А, аз познавах. Аз стрелата я познах.
Ама виж, това беше най-близкото всъщност. Горе-долу. Абе да, от самолет със сигурност. И на монстъра думата е била Годзила, отно! Да бе, аз го знаех ти. Я да видим колко... Сега ако ти чува банката. Моля. Моля. Куцарите. О, не, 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 не. Злата между очите, брат. Добре, още една. И моля ви за не си повтарите думите. Това ми е много интересно, как ще го направите. От също си, мисля, че пак сме на едно и също. Няма да се. Така. Е, добре бе, брат, аз сега това да го рисувам. Как се рисува това? Добре, ами аз ще гледам от интернет, не знам как да го направя това. Чудо. Много добра идея, най-накрая някой се сети. Какво? Да провери в интернет. Ми да, защото с вашите измислени глупости, дето с котството си ги гледате. Еми, яки са. Това само ти ще го познаеш. Тук съм сигурен, че някой ще намеша Югио. Ако не го нарисуваш като хората, няма го познай. Еми брат, аз не съм по рисуването на такива неща. Мога да ви кажа, че току-що нарисувах най-прекрасното нещо, което може да се направи някой. Моето ли е? Не знам. Какво е на цвят? Зелено. Моето е. Така. Опа. Ще ги направя еднакви, защото нямам време. О, никакво направи. Опаля. Това само и на уста не мяза, ма нищо. Така, така. Ще го направим оранжево. Тук има черти. Аз съм готов. Братва, някой ще каже, че е ларва. Нямам търпение. О, телефона звъни. Бау. Звъне. Звъне. Айде бе. Дом. Айде, готов съм. Абе аз факъпнах, аз съм пълен олигофрен, аз забравих, оле-ле, няма значение. Аз го факъпнах, моето. Толкова, о боже, Emperor Remainer, знам, че ти си го написва, не, банката е всъщност. Кое? Толкова се старах да направя същинското нещо, че накрая забравих какво е, просто нарисувах една глупост до него. Не можах да го напиша. Еми... Окей. Ще да видя язък това, който е. О, не, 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 не. Бързо да трия. Така. На какво се смееш, Ванка? Не, това, което рисувам. Така, това трябва да е чисто черно. Така. Трябва да направим едно и такова. О, добре, това ще стане хубаво май. Не, еми, мисля, че стана добре, всъщност. Така. Опаля. Как върви? Зле. Идеално. Mm-hmm.
О, това става много добре. Това моето става много добре. Доста лошо значи. Що? Не знам. О, не брат. Какво? Пахчи думата от... Какво код се дума с... Не. Е, това ще го направя готино сам. Така. О, не! Ще използвам малко неща от Майнкрафта. Такава дума ми се падна. Какво да направя? Така... Опала. Не умирай, монстъре. Почти. Само не знам защо пишете толкова с дълги изречения. При положение, че със сигурност думата не е изречение. А, не знам, някой ми е написал на забрат. Аз ти го написах! И аз си нарисувах какво ще си чета. Как да остане тази работа? После ще видите какво трябва да ще рисувам. На мен ми е написал, на мен ми е написано цял роман, брат. Да, и на мен. Да, и на мен е пак. Добре, я да видим. Шадла хекса. Така. Я да видим как сте го съсипали горкото. Е йода бе брат, нямаше такова. Кой го е изтролил? Това е лесно. Ми някой нарочно го е изтролил. А, коце! Олеле. Няма да коментирам. Браво на котото, съсипал ми е йодата. Джери, какво прекрасно е било. Иванка, ти на това ли викаш, че е прекрасно, бе? То прилича на трол. На кое, бе? Прасенци играй, хора. Това па никъде не съм го видял. Раздавка. Дебела меш. Е. Мечка трябваше да е. А, what the fuck? Дебела мрежа, ми изглежда някаква дебела мрежа, брат. Оле. Похто и аз го рисувах после, май. Киломейка срещу бойчето. Абе, казах ви да пишете думи, бе, брат, бе! Гол пенсионер срещу бойчето. А, оле. Мале. Я да имам перара. Това глупост. Банкомат. Ам... И това стигна добир на банка. О боже мой, бра. А, чакай, това ли е писал аз? Краде от банка. Аз го прочетах, просто от камера. Нема доска! Не! Кот са много трои ще го бия! Куча кробат! Ти прасенци! Вау, вау! Е, не, туи се смях, Васи, е, не, туи се смях.
Не съм расист, без да искам цъкнах черното, като го отцветявах и затова. Кавяво куче! Как стана кавяво обаче? Коце! Оле! Той коцето ги съсипва! Оле, не съм знам, добре за си да е. Куци направо. Ми дома. Що си направил си? А, е, не, той писах аз. Забравих му името на той нещо, виж какво съм написал. Хидра! Е, чакай, това да не би, да сме успяли да го направим. Косай! Е, боб, брат. То се рисува боб. Зелен боб. Салата! А, това прилича на пица. Няма да коментирам. Котото по-че я го каня. Ох, определено се посмяхме. Надявам се епизода и на вас да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да разчубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.